Хубавите неща не стават толкова бързо. Финна настройка. Някой не са на стъпна ти дала и кръсвайки така са вече път. Ни разберем толкова. Натихни! Я ли един кючек? Това мажора, ма... В ниската. До мажора. Кого видишь, изгоряешь,
Никола, за теб. Аплодисменти за майстора на Гадуга. Браво, браво. Следващото парче е от Галя за всички нас. Кристал, сега ще ти покажа.